В присъствието на осъдените за радикален ислям мюфти от Пазарджик, главният мюфтия представи своята лекция за ислямска държава, съобразена с мнението на Дианета на Турция. Тези, които разпалват войната, те не вярват. А не, че тези, които не вярват, трябва да бъдат убити. Подобен прочит противоречи на тематичната цялост на Корана и неговата принципна позиция по този въпрос. Специалистът по ислям Николай Панков отправи критични забележки към лекцията. Той не каза нещо, което е много конкретно и което между другото прозвуча от един сирийски журналист. Те подкрепят или не подкрепят самото случващо се събитие ислямска държава. Същевременно това мюсюлмани ли са или не са мюсюлмани? И ако са, той осъжда ли ги или не ги осъжда? През последните месеци хаджи имаше среща с 33 турски районни мюфтии в Одрин, както и с 5 турски министри, водени от министър-председателя Ахмед Давутоглу при посещението му в София. Това поставя на преден план въпроса: не работи ли хаджи за интересите на турската държава? Вие не се ли притеснявате, че влизате в услуга на доктрината на Ахмед Давутоглу, стратегическа дълбочина, а не на исляма, защото примерно Давутоглу казва кой да бъде главен мюфтия в България, това да сте вие. Давутоглу се обаждал на Бойко Борисов, му каже да подкрепи Лютви Местан. Вие не се ли притеснявате, че работите за Ахмед Давутоглу и неговите стратегически планове? На всички въпроси имаме един отговор. Не знам. На лекцията присъстваха и протурско настроените политици Касим Дал и депутатът Корман Исмилов, които не пропускат проявите, свързани с Турция у нас. Самия Мустафа Хаджи присъства в съдебната зала в подкрепа на осъдените за радикален ислям мюфтии. Присъствието на тези имами в залата днес и скандала с недопускането на българските журналисти на среща с Давутоглу в главното мюфтийство накараха журналиста от СКАТ Мария Цветкова да зададе своите въпроси. Вие често пътувате до Турция на форуми на местните мюфтии. Съвсем скоро, преди няколко месеца, вие присъствахте на такъв форум в Одрин. Присъстваха само 33 районни мюфтии от Турция и вие. Там често се оплаквате от исламофобия в България. Имайки предвид тесните ви отношения с Сюлейман Гюкче, посланника на Турция в България, имайки предвид това, че по време на посещението на министър-председателя на Турция Ахмед Давутоглу, българските медии бяха изхвърлени от главното мюфтийство, а там бяха допуснати само турски медии. От тях ние научихме в последствие, че Давутоглу е разпоредил вие да бъдете главен мюфтия и да гласуват за вас, а да бъде отстранен предишния, който също ще бъде кандидат, вероятно, Неджим Генчев. Имайки предвид всичко това и становищата на експерти, че Турция всъщност финансира и търгува с ислямска държава и присъствието тук на подсъдимите за радикален ислям в Пазарджик, български районни мюфтии, не смятате ли, че тази ваша лекция е лицемерна и дали вие сте мюфтия, който проповядва и пропагандира протурска политика или служите на българската държава? Задавате въпрос, те си отговорите. Аз не знам толкова от това, което казвате, мога да се напиша роман. Вижте, дайте да обърнем внимание на лекцията, която е изнесена. Това, което може след това да зададете въпрос и въпросът ви беше интересен. Чрез своята лекция хаджи за пореден път показа, че синхронизира своите публични изяви с мнението на турския Дианет. Тази прекалена близост и верноподаност на мюфтията към южната съседка е нежелана с оглед на защита на българските интереси, които изключват турските и особено тези на Ахмед Давутоглу, описани в книгата му «Стратегическа дълбочина».